тази привилегия, Господи. Защото това е чудесно, Господи, да имаме привилегия, да имаме възможност. Това, когато казваме, че имаме възможност и привилегия, това означава, че ние сме живи и здрави, Господи, пред Тебе. Господи, ние, когато заставаме пред Тебе, Господи, ние искаме, Боже, да приемем Твоето благословение, Татко Небесни, а от нас, Боже, вземи нашите грехове. Господи, Святи Боже, Ти казваш, че не искаш жертва, а искаш милост. Господи, Ти си Бог милостив и нека, Господи, Твоята милост тази вечер, Боже, отново и отново, Боже, ни посрещни и Твоята милост, Боже, да приеме всяка една наша трудност, всяка една наша слава, всяка една наша немощ. А Твоята милост, Господи, е безгранична. Твоята милост, Боже, от века и до века, Боже. Всички други ще премине, Боже, до любовта Ти, милостта Ти, Господи, няма да преминат. Затова ние Ти молим, Господи, посрещни нашите нужди с милост и дай отговор, Господи, Святи Боже. На Тебе се надяваме и на Тебе се уповаваме. Боже, Ти, който знаеш всичко, ние Ти молим тази вечер, дека Твоята милост се прояви в нашия живот. Ние го изикваме, Господи, не предизвикваме, Господи, искаме да дадем съществуване в името и кръвта на Исус Христос. Търсейки Твоята милост, Господи, Ти ще дадеш най-доброто за нас. Молим Ти сега, Господи, за Твоето Слово. Благослови, Господи, Твоето Слово. Благослови Твоите съработници, Боже, за Твоята божествена нива. Боже, вземи непотребени, направи ни проводници, направи ни съдове, Боже, в Твоята ръка. Там, където, Господи, да има благословение, там, където ще занесем благословение. Ти казваш, даром сте приели, даром давайте. На болни ще полагате ръце, те ще здравяват. Чудесен знамения ще последват, повярвайте. Глухи ще прочуват, кузи ще прохождат, слепи ще проглеждат, мъртви ще възкръсяват. Ето това е, Господи, желаеш. И ние желаем, нека да се намерят тези неща вътре, Боже, в нашите молитви, Господи. Нека да се намерят, Боже, в тази Твоя милост. Така че всички тези чудесни знамения, Боже, нека да ни последват. Защо? Защото те са потвърдени с Твоите думи, те са потвърдени с Твоето вечно Слово. И, Господи, Ти стоиш за думите си и ние стоим на думите Ти, Боже. Стоим тази вечер, Боже, на Твоята милост и казваме и духовно, и физическо, дай духовно изцеление, дай физическо изцеление на всеки, който се нуждае, на всеки, който чака, на всеки, който вика към Тебе. О, изпращаме кръвта на агнето, кръвта на Исус Христос, да влезе във всеки един божествен дом, Господи, и да разруши хомота на дявола, и да разруши всеки един план, всяко едно атаки от дявола. О, Господи, те да бъдат освободени в дух, душа и тяло. О, Господи, дявол да няма власт, на Исус Христос да вземе централно място и да ръководи и да царува и да господарува на техните домове. Защото, Господи, ние не сме наши, но ние сме Христови, а Христос е Божи. На Тебе, Господи Христе, искаме да плуваме, на Тебе да се надяваме, от Тебе да чакаме Твоята милост, Господи, от тази вечер нататък в нашия живот, за да може живота ни да бъде благословен и отпише. Когато благословиш, Господи, благослови сега и пастирът, Господи, моля Ти благослови с него, благослови Словото Боже, нека Словото да бъде благословено, така че, Господи, когато ни чуваме, когато ни приемаме това Слово Боже, то да бъде за нашето насърчение, за нашата пулка, Господи, за нашето довлечение. Боже, помогни ни в нашата вяра, в нашата кротост, в нашето съвладение, в нашата любов, Господи, към Тебе. Господи, ние искаме от ден на ден да израстват и така да бъдем благогодни и потребни. Благослови сега, Господи, тези, които не са се включили. Вярваме, знаем, че, Господи, тази молитвена група те ще възрасте, защото, Господи, има нужда от спасение човек, който Ти си единствен, който да Ти приемат и да Ти дадат слава. На Тебе, Господи, даваме славата, благодарността и хвалата, за това, че сме благословени на Тебе и се оставим в Твоите ръце, против Твоята милост. В името на Исус си благодарим. Амин, Боже, и амин. Амин, амин. Слава на Господа. Слава на Бога, спрете ми, как учите. Алелуя. Слава на Бога. Днес ще прочета
2 Тимотей, 3 глава, няколко стиха. После ще преминем към главната тема. Апостол Павел така пише: цялото писание е по-вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправяне, за наставление в правата, за да бъде Божий човек усъвършенстван, съвършено приготвен за всяко добро дело. Виждаме, че Словото Божие бъде така цялото писание от Битие до Откровение, до по-вдъхновено. И аз днес искам да прочета едно слово, което е като предупреждение. Едно предупреждение от апостол Яков. Четем Яков 5 глава, последните 2 стиха от посланието, казва така: братя мои, ако някой от вас заблуди от истината и един го обърне, нека знае, че който е обърнал грешния от заблудения му път, ще спаши душа от смърт и ще покрие много грехове. Слава да бъде на Господа. Това е едно предупреждение. Наистина, че има неща, които са важни. Че всеки човек може да понякога да чуе неща, които са неправилни, да се отклони от пътя. Там няма гаранция. Понякога ни харесват някои тип учения, някои тип проповядане и го следваме безусловно и не правим сметка какво се говори, какво следваме и понякога можем да заблудим, ако малко е така. Зато и Словото Божие предупреждава. И ние други се насърчаваме, събираме и когато човек е сам, лесно се заблуждава. Харесваме някой, слушам го само него и следвам само него. Си го не споделям. Обаче, ако он е около следваш, ако той е заблуден, ако той преминава някакви граници в Словото Божие, Исус Христос казваше относно такива хора: слепи водачи, слепец ако води и двамата падат в ямата. Така че е важно сега. Яков предупреждава, и той предупреждава така вярващи хора, не невярващи. Невярващи хора си имат свои идеологии за истината. Така Яков говори за истина заблуда. Невярващи, тяхната истина каква е? Я шпи, но си на велики, това е живота, това е купона. Я шпи, друго няма. Това е невярващи. Философията на този свят. Но ние знаем, че има друга истина. Другата истина е това, което ни казва Словото Божие. И човека, вървейки през тази земя, и вярващи и невярващи, върви между двете неща. Заблудата и истината. Или да вярва в истината Христос, или да оставим заблудата, която сочи дявола. И живейки тези последни времена, Словото Божие предупреждава, че има много заблуди по лицето на земята. И в църквите, и сред вярващите, и като учение. Затова искам да бъдем наясно сега. Всеки да бъдем внимателен какво слуша, какво приема и кого следва. Не говори за себе си. Мен няма представя това. Казваме откровено, това е личен въпрос на всеки един човек. И сега така Словото Божие казва така: ако някой от вас заблуди от истината, първо нека какво е истина? Какво е истина? Йоанн 14:6. Сами се казва Словото Божие: аз съм и пътят, и истината, и живота, и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Или истината е една личност. Това е Господ Исус Христос. Много хора могат да страдат, че праведен живот да стигнат до небето. Ще бъдат излагани. Много хора могат да страдат, че реши правила да стигнат до небето. Ще бъдат излагани. Спасението е само чрез Христос. Йоанн 17, Словото Божие, то са думи на нашия Господ Христос, каза така: и ще познаете, Йоанн 17, а това е вечен живот. Да познаят Тебе, единият истинен Бог, и Христа, който си изпратил. Виждате вечността. Небето има пряка връзка с една личност. Господ Христос. Приемем го с вяра, ходим с вяра, живеем с вяра и знаем, че един ден с вяра ще минем там в небето. Това е истината. Никакви други неща. Не търсите своята себе праведност, своите правила, как да бъдете добри, как да бъдете одобрени от този наози. Търсите Божието одобрение. А Бог каза: праведният ще живее чрез вяра. И сега, относно истината, когато Исус проповядаше Словото Божие, покрай него говореха хиляди по хиляди, множество по множество. Близо 3 години половина всеки ден хиляди по хиляди ходят покрай него. Чудеса, знамения, възкресения, които си проходаха, все прогледаха, прокажени бяха очистени. Много неща, всеки ден ставаха. Но Исус им гони в прав текст каза така: и ще познаете истината, и истината ще направи свободни. Това горе на идеите, на фарисеите, хората, които имаха себе си за религиозен народ. Те казаха: ние сме рано подост, за кой са, от кога свободни, от кога ще не свободни. И тогава си им казвам: те казаха: ние сме рано потомство, никога не си били слуги. Как казва, ще бъде свободни? И си каза: истина ми казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха. Той говори тук вече нещо друго.
И каза така, слугата ни остава вечно в дома, синът остава вечно. Проче, ако синът се обича, не са свободни. Виждате така, че свободни, за какво става въпрос? Когато Адам се грешиха, били така, че Бог затвори с тези свят под грях. Римляните 2 сега апостол Павел казва така, защото всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Няма човек, който да е при Бога своята правда, да каже, Боже, аз заслужавам да бъда небето. Няма такъв човек. Всеки един човек е грешен. След Адам и Ева. Носи себе си греха, греховната природа. И сега, разбира се, не знаем, че чрез Христос нещата се възстановяват. Отново може да звънем при Бога. Много път сме говорили, че чрез кръвта на Христа всеки има своя достъп до небето. Въпросът е, човек трябва да стои в истината. Това е истината не само да чуеш, да я приемеш, но и да живееш в нея. Истината е, че сме били роби на греха, слуги на греха, хора, които сме пътували към ада, безусловно. Да, може да бъдем добри хора в нашето учение, може да имаме добри семейства, добри деца, това няма никакъв проблем. Може да си добър човек, това няма никакъв проблем. Проблемът е, ако Христос не е в този живот, заминаваш на пазар, за жалост. Това е истината. Така че наистина е много важно. Яна 1.12 казва така, а него, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. Тоест на тия, които вярват в Неговото име. И после казва как става това. Които се родиха не от кръв, нито от плътска поход, но от мъжка поход. Не от мъжка поход, но от Бога. Сега дума, новорождението, новия живот идва от Бога. Отново Бог прави ново създание в нас. Във 2 Коринтияни 5:17 така, а ако е някой в Христос, той е ново създание, старото примерно е всичко става ново. Истината е Христос. Знаем в миналото, Адам се грешиха. Бог даде закон чрез Моисей. Но закон само изявяваше греха, не спасяваше никого. После дойде Христос на тази земя, който каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота, който ме се да ще живи. И така аз съм светлината. Така че, много пъти не се разражава, Исус сам каза на хората, аз съм този, който чакайте, който може да спаси. И така, Исус 9 не е моята воля да върша, а волята този, който ме е пратил. И Божията воля е всеки човек да види, да чуе, да спаси. Сега, заблуда и истина, това са две неща. Заблудата, в основата заблудата стои Сатана. За жалост, много хора понякога, бидейки не зели в духовно, понякога спадат в заблуда. Харесва им някой, харизматичен човек, симпатяга, красив, говори красиво. Обаче Словото Божие казва, внимавайте да не ви запри някой с философията на този свят. Думи, които не са подплатени с Божие Слово, те са празни, да ви разберете ме. Затова казвам, когато някой говори нещо, сравнявайте това, което говори с Божието Слово. Ако някой говори Божието Слово, слава на Господа. Ако говори свои неща, оставете го, не го следвайте. Има слово, което изгражда, има слово, което разгражда човека. И разберете, за жалост има, както има Божи слуги, Божи служители, така има и дявол служители за жалост. Това е самата истина. Сега, в 1 Петрова 5:8-9 казва така, какво прави нашия враг? Рядко говоря за него, но искам да сме наясно, че както има Бог, който иска да спаси всички хора, така има дявол, който иска да унищожава, да убива. И трябва да взема Словото Божие, каква трябва да е нашата реакция. Словото Божие каза, бъдете трезви и будни. Тук не става дума за пиянство, става дума за реално да осъзнаем времето, място и на земята, в която живеем. Тая земя, княза на този свет страна, не си Божи лица. Бог е в нас. Бог ни пази, но не трябва да разберем къде живеем, как живеем. Противникът ви, дявола, като ревящ в обикаля, търси кого да погълнем. Каза, като ревящ в. Дявол съзнава, че времето наближава. Времето наближава, когато ще бъде прем огненото езеро. И сега колкото повече времето, толкова повече се ожесточава. И то срещу църквата. Обаче слава на Бога, че Бог е в нас. В първата че каза така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е в света. В Римляни 8 каза, ако Бог е към вас, кой ще бъде против вас? Исус каза, Словото Божие сам, аз ще бъда с вас през всички дни до същата на века. Така че Бог е с нас. Няма да се притесняваме, няма да плачем, няма да векаме, да цюкаме. Преминаваме през тази земя с Господа и знаем, че наистина животът ни е скрит с Христа в Бога, така казва Словото Божие. И казва така, съпротивете се му, която е важна реакция. Съпротивете се му, как? Има хора, които взимат сопата и гонят дявола. Това е много несериозно. Дявол се грее с смей. Дявол със сопа не се гони. Словото вижте какво са. Съпротивете се му, стоейки твърди в вярата. Това не се съпротива. Стоим твърдо. Какво да става около нас? Ние сме твърда вярата в Господа. Казваме, Господи, аз съм Твой. Ама преминавам през изпитание, през страдание, през блоки, няма притесни, аз съм да бъда с Тебе. Защото виж, когато преминаваш
ти преминаваш заедно с Господа. И той Библията каза, никой не те оставя, никой не забравя. Самия апостол Павел имаше една плата. И каза, 3 пъти се молих. И Бог, гледайте какво каза, доволна ти е моята благодат. И толкова, не пише да го сил Бог. Така остана с една плата. Продължаваш. Така че ходи сега, никой не знае през кой ще премине, как ще премине, но важното е да има ясна посока и цел на къде потоеме. И Словото Божие казва, като знаете, че същите страдания, ще се братите по света. Сега, днес като тук някой е болен, в цял свят всеки преминава през своите изпитания. Библията така, че много са неволите праведни, но Господ го избавя тях. Бог дава благодат, която да помага във време нужда. Разбирам. Аз скоро бях разни брат, си кажа, че без да през какво преминаваш. Винаги Бог дава достатъчно благодат да преминеш с неговата благодат през всичко това, което минаваш. Евреи каза така, затова нека пристъпваме дразнаменно към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага във време нужда. Значи, нуждата може да е много голяма, благодата е по-голяма. Милостта на Бога е по-голяма. Така че Бог дава винаги изходния път. Помните Адам и Ева, началото. Как се грешка? Ева започна флиртува с дявола. Така ли каза Бог, така ли влезе в диалог. И какво стана? Дявола измаме. Тя се греши, Адам се греши, след това целият свят изпадна под грях. Що е към ти неща? Дей допуска, когато се в тежко състояние, дадат мисли в ума ви. Ами ще, не си Божие дете, не Бог те обича, защото това минава, защото това става с тебе, семейци. Стойте твърде верата. Когато да преминавате, знаете, че Бог е с нас, няма да остане, Бог няма да ни забрави. В Йоанна 10:10 казва така, къде следва да открадне, да заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Виждаме двете крайности сега, вървейки по този свят. От тя стана заблудата. Това е лукавие. От да стана истината Христос. И от тебе зависи кой път ще поемеш, кого ще избереш. Вие каза, къде си да открадне, заколи да погуби. Няма как да тръгнеш с него и да нямаш поражение. 100% така. Може да видиш нещо красиво. Красиво изкушение. Нещо много хубаво, което да те подмаме в този свят. Но след това ще усетиш колко тежко ще го преживееш това нещо. Защото дявола няма милост. И се каза, аз дойдох да имате живот изобилен. Той говори за вечния живот, към който вървим. И Словото Божие каза, никой не има страдания, които преминаваме, нямат сравнение с това, което предстоим. Аз ще почна да стиха. Римляни 8:18 каза така. Римляни 8:18. И защото тази земя, която преминаваме, не може да сравнение с това, което предстои. Понеже смятам, че сегашните времени страдания не заслужават сравнение с славата, която има светлие към нас. Вижте, ако твоят поглед се свера към небето, знаеш, че в небето Бог е подготвил вечен живот, нещо, което око не виждало, око не чувало. Твоята мисъл за там, на тази земя преминаваме, добре, и какво е това? Че нещо се случва, и какво е това? Апостол Павел каза, мислете за горното, а не за земното, защото нашето гражданство е небесата, откъдето чакаме спасение. Погледа ни, посоката ни, целта е там, не е на тази земя. И това е много важно сега. Относно лукавия казва така, тук говорим в прав текст на едни хора, които слушаха на дявола буквално. Вие сте от баща дявола и желаете да вършите походите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоя в истината. Виждаме, не устоя в истината. Знаете, той се размотва преди Бога и след това беше изгонен от Божие царство. И след край ще бъде в Адо огненото езеро. Това е истината. Защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото лъжец и лъжата е баща. Виждаме колко е страшно сега. И сега Бог предупреждава Словото Божие, че тези последни времена ще влязат различни учения. Ще дадат много различни учители. И за жалост в църквите ще предупреждава. И всеки един християнин има отговорността да резюмира това, което слуша, да прави преценка, дали това, което говори е добро, дали е по Библията. Аз съм казал много пъти, когато било аз някой да проповядам, ако нещо съм казал, което го няма в Словото Божие, къде брат, пари, ти каза нещо, ама я им къде е. Аз трябва да се придържам към Словото Божие. Казвам няколко неща и винаги подкрепям със Словото Божие. Аз не искам да проповядам с мои мисли. Искам да говоря на което Бог казва. Тя 20 глава. Апостол Павел чрез духа казва така: внимавайте на себе си и на цялото стадо, цялото стадо е църквата, в което Свети Дух ви е поставил. Епископе, да пасите църквата на Бога, която е придобита със собствената си кръв. Виждаме, църквата е придобита, купена с Христовата кръв. И Бог желае все повече и повече хора се прибавят и се спасяват. И казва така: а знаете, че подире моето заминаване ще минават между вас свирепи лъци. Виждаме какво сега е констатация тук.
се получават в църквата, които няма да живеят за столото. И от самите вас ще се взимат човеци, които ще говорят извратено, да ще учат ученици себе си. Видим какво става. Ще бягат отвънка и оттук ще имам, които ще говорят извратено. Значи може да разпознаем тогава, когато слушаме и когато сравняваме словото. Така че не може. Човек може да е много красив, може да е интелигентен, може да е ерудиран и какво от това? Какво говори? Важно е какво говориш. Аз казах, има слово, което те води към нивото, има слово, което те води на друго място. И това е много важно сега. И какво да правим сега, когато има такива неща? Вижте, самия апостол Павел предупреждава и във почти всяко послание пише тези неща. И наистина ни трябва да разбираме, ако живеем в последни времена, трябва да знаем, че това, което пише словото Божие, то се изпълнява днес. Не казвам къде, аз не знам къде, но се изпълнява почти на земята. Тук апостол Павел каза така, защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Но преди ги сърбят ушите, се натъпат ушите под своите страсти. И като отвърнат ушите от истината, ще отвърнат към басните. Може ли едно слово, което е така като приказка, което е много красиво, даже понякога нито изобличава, нито не говори. Само красиво, само красота. Няма ли се говори за грях, за изобличение, за освещение. Няма такива работи. Само хубави неща. Такова слово не войка не разбира. Диги е словото да те радва. Словото трябва наистина да те храни и ти дава наистина необходимата храна на времето. Ако приятел ще изобличава, ще порицава, ще назидава, това е словото, което върка небето. Друго са красиви приказки. Вижте, така апостол каза, но ти бъди разбран във всичко. Понеси страдания, извърши делото с благовестието, изпълнявай службата си. Значи, какво да става в този живот? Не си влияе това, което чуеш от здраве. Ти си бъди пряк, слушай Словото Божие и каза така, проповядай Словото, настоявай във време и без време, изобличавай, порицавай, обещавай с голямо търпение и непрестанно получаване. Вижте, Словото Божие Бог го изпраща и то върши дело, извърши своето дело. Не просто е така, да ми е шоуто, а напротив, Бог има преди неща да каже на църквата, на хората. Всеки човек не си е, когато трябва да сети. Много път съм шел, като брат, тази проповед беше за мен, викам слава да бъде на Господа. Аз не знам кое е било точно за теме, но Бог знае. Важно е наистина всяко едно слово, което идва към нас, да го слушаме, да го приемем и да кажем Господин, помоли ме сега да го разбирам и да го живее. Ако нещо има за мен, ти ме говори. И Словото Божие казва, че за тези измамници, които се появяват, Словото Божие казва така. А нещастивите човеци и измамници се влошават повече и повече, като мамят и бъдат мамени. Тук Словото Божие говори, че те самите са измамени, разбирате ли ма? Те просто не мамят така. Те самите са били измамени. И бидейки измамени, мамите хората около себе си. И проповядат красиви неща, цветя и рози. И винаги хора бъдат подарени много. Вижте, внимайте, запазите. Исус Христос каза, ако нашата правда не ни правда, а пресите киници, той няма Божие царство. Така че е важно наистина Словото Божие, което слушаме, да бъде истинско и живо. Не само като знание, но и като живот. Слава да бъде на Господ. Какво да правим сега? Как да разпознаваме? Вижте, това, което говорим в Словото Божие, има ясни акценти, които Господ казва сега. Как да разпознаваме истината от лъжата? Ето го, и да някой, примерно, красив симпатия, говори хубави неща, говори за Бога. Знаете, понякога са има моменти, в които виждам някои приятели идват в църквата, викаме, за колко днеска пастира? Говори за Бога, каза. Какво значи да говори за Бога? Какво значи говори за Бога? Дали всеки ти говори за Бога? Човек, значи, бил си някъде, чул си слово, има основна тема, има идеи, имаш което тя да остане в тебе. Така че това са неща, които всеки носи отговорност какво слуша и какво приема. И сега казва така, пазете се от лъживи пророци, които идват при вас общи дрехи, а вътре са лъци грабители. Значи отвънка са като християни, а вътре са грабители. И какво прави сега? По плодовете им ще ги познаете. И каза, берете се грозди от трънни или смокини от трепи. Също така, във всяко дърво, което дава добри плодове, дава добри плодове, а лошо дърво дава лошо плодове. Значи виждаме, че живота на човека показва кой е той. Когато понеш как живее, обноските му, финансите му, всички неща, които идват около него. Ако нещо е фалшиво, имаш смут, помисли какво е Словото Божие за тези неща. Не говоря за определени конкретни хора. Искам да ви кажа, че пазете са от хора, които говорят за Бога, а също време се далеч от Него. И Словото Божие казва така, не може добро да даде лоши плодове и лошо да даде добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсече се. Значи идва време, когато Бог ще отсече. Аз си казвам кой кога. Но искам да кажа, че опасно е, ако не се хвалим за такива хора, които говорят красиви неща и само тях следваме.
Защото това така говори за грях, това така изобличавали, това така пролицавали. Ама аз ти интересно. Ти кой искаш да бъдеш небето и искаш да бъдеш на тази земя? Ти ще пада. Това, че Словото Божие, прямо казваме в Тимотей, Бог изпраща Словото си такова. Изобличава, наставлява, порицава, назидава. Всичко това прави Божие Слово. И казва така. И тъй, от плодовете ви познаете. Плодовете са делата, живота. Знаете, има един пастор Полша, казва много интересно. Словото Божие казва, пазете се. Полша казва така. Много хора говорят за Бога, но аз им казвам, остави да видиш живота ти един ден, и аз ще кажа кой е твой Бог, Бог, който вярваш. Остави живота да видя. Как говориш, какво е твоето отношение към хората, какво е отношение към Бога, и ще разбере кой е твой Бог. Наистина, понякога делата говорят по-силно от нашите думи, защото понякога, как да кажа, с времето всеки се научава да говори красиво, но живота ни понякога не отговаря на това, което говорим. Така че това е много важно. И тук Словото Божие яко казва така, ако някой от вас заблуди от истината сега, каква е реакцията от хората около нас? И един го обърне. Значи, вижте, когато някой се греши, има две опции, две възможности. И да сочи с пръста към той се грешил, виждаш по него. Да показваме на хората колко е черен и колко е се грешил, мръсен от греха. И другата опция е да отидеш да го пригърнеш и да му помогнеш да излезе от тази криза. Да кажеш, братко, това не е добре. И аз наистина да поговорим да им, да отворим Словото да им, каква е реакцията да правим. Това е много важно да видим. Защото понякога ние игнорираме хората, които се грешават, едва не се борят сами. И отпадат. Жалост. Това е много важно. Словото Божие каза, ако някой от вас заблуди и един го обърне, значи ангажимента на хората, които са около такива хора, значи примерно представете си, така ми ще една група около 20 човека, като църква и 30 човека. И ако има в църквата някои хора, които са отпаднали или са отдалечили, ангажимент на останалите хора, които знаят къде са другите, ангажиментът е да ги намерим, да ги пригърнем и да ги върнем отново към истината. Това е ангажиментът към църквата. Нали сега да кажеш, остави го. Какво става като го оставиш? Ще погине. Сега, Словото Божие каза, един го обърне. И тук дава Словото Божие. Матео 17 даже дава начин как да се това. Матео 17 глава каза, ако се греши брат ти, иди му покажи вината му. Между теб и него самия, ако те послушен, спечел си брат си. Даже после каза, ако не започне, иди още един брат, а после един пастор и пак иди. Сега дума, винаги има стъпки, според които се трябва да помагаме на хората, които са отдалечили от истината. И това е много важно като взаимоотношение да имаме в тялото Христово. Знаем, всеки от нас е отговорен за брата на сестрата. Най-лесно е да кажеш, мен немайте сюда да прави каквото си иска. Да кажеш, има Слово Божие, спасява, ама Словото Божие не дава препоръки. Казва така, братя, даже ако падне човек някакво прегрешение, вие духовните поправите такъв с кротък и тих дух. Но аз си го казвам, пази себе си, да не бите да бъдеш изкушен. Днес ако е ели кой си, и кажеш, не мога, но от ели кой си, утре може да бъдеш ти. Няма човек, който да не се изкушава. Днес брат си, брат, говорихме, ето минават млади момичета красиви и биде така, ако само погледнеш и пожелаеш, ще си загрешил вече. За какво говорим тогава? Ще ми кажа, че няма безгрешни хора, но има път да пазим себе си. Да пазим себе си и наистина при Господа Бог винаги има милост. И сега, така Словото Божие казва, пази себе си да не бите да бъдеш изкушен. И на още едно време апостол Павел даже казва така, да поправим себе си с кротък и тих дух. Не да показваме колко сме добри ние, а колко е грешен той. Напротив, кажем, че го обичаш въпреки това, което е. Бог го обича така, каквото е. Това, че в момент на слабост се направи нещо. Прегърни го, нека се покая пред Господа. Помолете се заедно, нека да разбере, че той е обичан, той е тялото Христово. Дяволът точно това иска. Един по един да отпадат хората от църквата. Това е целта на дявола. Да така търси кого да погълне. Ваша целта на църквата е да държи хората в зависимост от Господа и да ги върши отново пощението. Словото Божие казва така, слабият от вярата приемайте, но не да се припирате с съмнението му. Вижте колко казва. Приемайте го, не да покажеш колко е слаб, а покажеш колко обичате. Това е важно сега. После 15 глава, едно те казва така, проче ние силни сме, длъжни, говори за длъжно, задължение, да носим немощта на слабите и да не окажем на себе си. Всеки от нас да не окаже на себе си, да окаже на ближния си с цел към това, което е добро за назиданието му. Само думата тук е назиданието. Назидание не е това не е назидание. Назидание, зидаме, знаете, много от братите има строителство. Зидаш, това е зидам, тухла в тухла, изграждане. Значи с една дума. Целта е човек да бъде студемен и да бъде изграждан в тялото Христово.
съдейки Господа. И наистина това е нещо, трябва да помагам. Но Словото Божие каза, пази себе си, да не би ти да бъдеш изкушен. Това е много така голямо предупреждение. Всеки човек може да бъде изкушен. Така че всеки човек трябва да внимава как ходим, как се обхожда и кое е това наистина, което му достава удоволствие, ако мога така. Самия апостол Павел казва така, Коринтяни 10:20. Така, защото който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Нека внимава. Да, стоиш, днес си на трудна основа. Обаче внимавай да не би да отпаднеш. И ще кажа, нещата, които са понякога са като стрела в врага. Съмнението, неверието, самонадеяността, гордостта, завистта, заблудите, изкушенията, също като валица в ръката на риболовеца, които ги хвърля и за жалост понякога хваща рибите. И християни за жалост. Знаете, преди съм имал много добри приятели християни, които с времето отпаднаха от вярата, защото дойдеха изкушенията, се грешиха, после се върнаха и останаха там, където са в света. И сега ги виждам, навеждат глава и въобще няма опиташ да... Той просто е вече на друго място. Това е много важно да разберете, но важно е, когато човек повярва в Бога, да остане с него до край. Не па Словото Божие се каза, който устои до край, той ще е спасен. И много път съм се питал, тези хора, които знаят истината, са отпаднали, защо не срещат много при Бога? Защо не връщат? Знаете къде отива? Знаете, че имат, знаете, че има рай. Но това е наистина, това е един въпрос, който наистина Бог ще даде мъдростта да ги разберем тези неща. И Словото Божие каза, който е обърнал грешния заблуден път, ще спаси душата му от смърт. Това е много важно. Душата на човека наистина може да е спасена тогава, когато човек се покае и се върне при Господа. И много важно, че сега Словото Божие на този, който е обърнал този грешния от пътя му. Самия апостол Павел даде един пример за себе си. Той каза така, защото пресечен свободен от всички човеци, аз зарових себе си на всички, за да придобия мнозината. Вижте колко стана сега, кога за себе си. На юдеите станах като юдеен, за да придобия юдеите. Тези, които са по закон, станах като съм по закон, за да придобия тези, които са по закон. Тези, които нямат закон, станах като тях. На слабите станах слаб, за да придобия слабите. На всички станах всичко, да по всеки начин да спасе неколцина. Що върша, за да бъда да участвам и аз в него. Виждаме, че целта на апостол Павел е да става като тях подобен, е да води хората към спасение. Но за да кажеш, аз съм праведен, той е грешник, а не искам да работя с него. Това е най-лесното, обаче това не е целта. Целта е да приемеш човека, да го дадеш при Христос, да се покае и да се върне отново в прощението, да бъде спасен. Това е целта. Да, относно заблудата, вижте, всеки човек може да заблуди. Няма такъв човек, който да каже, аз няма проблеми. Никой не е заблудил. Опасно е. Напротив, кажи, Господи, помогни ми, да стане верен до край, да я се заблуждавам. И казват, а те, които се отклоняват от кривите си пътища, казва псалмиста, тези, които се отклоняват в кривите си пътища, защото са били се прави път, се отклоняват. И какво става сега, вижте? Господ ще отведе заедно с онези, които вършат беззаконие. Какво става тук? Отиват с олес, които ще умрат греховете си. Фада. И това е много важно. Значи има хора, които са отклонени, обаче живеят и мислят, че са праведни и така си харат. И не ще станат пред Господа, ще кажат, Господи, в Той ми правим това, Господи, аз не познавам вие, които рече беззаконие. Разберете ме, важно е човек да ходи пред Бога с покаяние, всеки ден да каже, Господи, помогни ми наистина да разбирам Твоята воля и да ходя в нея. И каза, тези, които са в открити пътища, в притча, втора глава казва така, а от тези, които оставят пътища на правдата, за да ходят в пътища на тъмнината. Виждам два пътя. Пътя на правдата и пътя на тъмнината. Оставаш пътя на правдата и тръгнеш по тъмнината. Искам да кажа, че няма следния път, разберете вам. Много хора казват, аз уважавам вярваща, ама не искам да бъда точно като вас. Ама разберете, ти нямаш като мене. Въпросът е или си с Христос, или с дявола, разберете ме. Това няма следния път. И каза така, кои са стада, вършат зло и средата на покварата на злите, чието пъти са криви и пътеките им опаки. Има хора, които живеят в грях и средата на другите ще и те грешат като тях, ще са сами. А не се оправят. Това е страшно. И това е... Божие слово предупреждава, но въпросът е да има кой да чуе. Ще кажа, защо понякога в прав текст говори на хората с тези неща, но като че някой си каза, бе, нали, аз знам как да живея, няма някой да ме учи. Добре, аз знам как да живея. Обаче по-добре се коригирам от Словото Божие, да знам, че наистина този, който го написал това слово, е по-мъдър от мене и може да не се как да е гаранцията, че бъда там. И тук Словото Божие казва така, ето ще е осъждението. Светля дойде на света
И човек се опитнаха темната, почват темната, защото делата им бяха зли. Тук говори, че Христос дойде, но хората виждаме, опрекаха Исус Христос, говориха за лоши неща и много малко хора повярваха, ако малко е така. Иначе ходиха много пъти, но на кръста бяха една хора. 80 ученика, половината се стрелнаха. Апостолите, 12 човека, от които един предател, други това не верни, виждаме една шепа хора бяха около него. Това, че чуваха Божия слово, това все още нищо им гарантираше. И тук Словото Божие каза така: понеже който върши зло, мрази светлината и не отега светлината, да не му се открие делата му. На който постъпва според истината, отега светлината, се яви делата му, понеже се вършим по Бога. Има два типа хора. Има хора, които се осъзнават своите греховни свет при Бога, казват: Боже, прости ме. Бирници грешници. Прости ме. Захей, как беше? Захей, помните? Матей Бирника. Всички просто слушаха Словото и приеха поканата от Господа. А има хора, които отхвърлят Словото Божие и днес. И казват: сега аз искам да живея както сам, пък и не ще повярвам в Бога. Аз не знам кога ще е този. Сега в Римляни Словото Божие казва така. Римляни 1:32. Тук говорим за покварата, която иде след хората. И понякога си мисля, че едва не сега живеем в свободно време, всеки прави каквото си иска. Ама не е така, вижте. Има свобода, която е библейска, има и слободия, която не е библейска. Слободия. Всеки прави каквото си иска. Сега Словото Божие казва така, вижте сега. Като се представяха за мъдрите глупееха, говори се сегашния свят. И славата на нетленния Бог размиха се, че подобен на образ на смъртен човек, на птици, на четириноги, на гадини. Затова според страстите на сърцата им Бог ги предаде на нечистота, защото се забъщят телата им между самите тях. Те, които замениха истинска да Бог сължив и предпочетоха да се покланят на служат на животното, а не на Твореца, който е благословен до века. Амин. Вижте какво става сега. Затова Бог ги предаде на сработни работи, както и жените им измениха естественото потребление на тялото в противоестествено, така и мъжете, като ставиха естествено. Буквално напише: жени са жени, мъже са мъже. Сега някой би се открил Америка. Някой път ми говорят: кой век живееш ти? Аз живея точно във век, който живея са. Божие Слово точно предупреждава. И казва така: които пресечат, знаят Божията справедлива присъда, че тези, които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, но и одобряват у които ги свършат. Виждаме колко страшно. Колко страшно. Не само ще грешат, ами одобряват тези, които грешат. И наистина това е страшно да кажем. Но така Божие Слово предупреждава: деградация или опада, както така го разберете. Сега Бог не знал човека да живее такъв този живот. Бог не знал човека по своя образ и подобие. Но дявол лично става, опоручава човека. От човек, който знае Божие предупреждение, който е наистина място в небето, дявол го прави подобен на себе си. Виждаме какво става: деградация. Посетите новините. Какво става? Проституция, наркомания и още колко лоши неща. Това е деградация на цялото човечество. И наистина, когато човек не се усети, постепенно като не е по този път, и при се усеща, но вече е късно. И наистина важно е човек и Божие Слово да направи, да разсъдка себе си, къде иска да живее, с кого иска да бъде. С Бога или с дявола. Мисля, знаете ли какво ще ви кажа, защо? Има сега учение, което казва, че има едва не чистилище. Едва не живееш на тази земя, както си живееш, в крайна сметка един ще при Бога и там вече, ако си грешен, Бог ще пусне чистилището и след това там ще правиш греховете, ще пострадаш малко и после ще вземем в рая. Това е една голяма заблуда. Няма такова място. Помните, Богаташи и Лазар двамата живееха на тази земя. Богаташи я не пили кумай всеки ден, Лазар скромно си живееш. С вяра в Бога. И когато всичко свърши, какво стана? Лазар беше при Бога, богатия човек беше в ада. Що? Защото не вярваше в Бога. Това е истината. Така и днес, сега. Словото Божие казва: този, който помогне, ще спаси душата му от смърт. Нещо не каже. Словото Божие казва, че цялото небе се радва, когато една грешна се каже. Цялото небе се радва. И наистина ще се време 11 глава казва така: защото на вас, които бяхте езичници, казвам, че понеже съм апостол на езичниците, аз славя своята служба. Да по някакъв начин да възбърне към ревност тези, които са моят път, и да все някой от тях. Апостол Павел непрекъснато ходеше, обикаляше, говореше, проповядваше. Сега идиш като сел, да може хората да чуят, да проповядват. Винаги свеждаше себе си толкова скромно и тихо, да може да бъде разбран от хората. И вижте сега, самия апостол Павел, той пише към Тимотей, да не се представя, че е млад. Понякога наистина младостта може да е, човек каже: аз съм млад и много вярвате, не мога да приказвам много хубаво. Не се притеснявай. Млад или стар, това няма никакво значение. Означението, което говориш. И това, което Бог ни го е дал като откровение, като Слово Божие, е много повече от това, което знаят хората в този свят, разбираме. Знаете, понякога съм имал възможност по тъйки автобуса да разговарях с братя. Какво говорите, откъде знаете тези неща?
Но ти не знаеш какво става. Така ти за си елементарно да говориш Словото Божие, да говориш за Бога, да говориш за спасението, тези хората въобще не го знаят. И понякога се чуем хората в този свят как живеят спокойно, като знаеш, че утре ще умре. Как е спокоен? Защо не търси изходния път? И така апостол Павел пише към Тимотей, каза така. Внимавай на себе си и на получението си. Постоянно се в това, защото като правиш това, ще спасиш себе си и слушателите си. Внимавай към себе си, той е бил млад Тимотей. Но преди така да внимавай, така като говориш. Не се представя хората да не пречи лошата си. Ти говори. Не се когато човек от това стация, Бог е този, който дава наистина Словото. Ще почваш да ти псалми така за насърчение. Псалом 19.7 каза така. Вижте, искам да кажа, че Библията казва, че Словото винаги върши работа, винаги. Ако в този момент, примерно, говориш, не виждаш ефект, знаеш, че това Слово попада там, където трябва. И от човека зависи вече, какво ще правиш, приеми, няма приемеш. Писай каза така, изпращам Словото си, наистина от небето. И Словото ми няма да се върне празно, но ще извършим това, за което изпращам. Бог и Словото може да има сила да докоси човека, да промени човека. И каза така, законът на Господен е съвършен, възвръща душата, възвръща. Какво говоря? Защото може да отпаднала. Словото е възвръща. В другия псалом, 83, още ще прочета, ще завърша. Псалом 83 каза така. Върни ни, Боже, и нека лицето ти засияй. И ние ще спасим. Виждаме какво става. Значи, четем казва, че Библията така, че цялото небе следва, когато е една Ешо се кае. А колко повече човек, който е бил във вярата, който се е отдалечил, отпаднал, нека да отидем да го подкрепим, да го не отново към Божие царство. Няма да видим тъпък кога го е направил. Важното е да го направим за Бога. Словото Божие каза, трудът Господа никога не е напразен. Така че той себе си каза да я бъдеш ти изкушен. И още ще прочета в Псалом 19 каза така, върни Господи Боже на силите, осеяйте сетен и ще спасим. Слава да бъде, Господи. Днес ще кажа отново, темата беше, това е едно предупреждение. Ако някой от нас заблуди от истината, нека да отиде друг, който в момента е добре, да помогне на този, който е заблуден и да го върне отново към общението. Да покаже любов и милост, нека Бог да благослови. Амин.